И така, приятели, вече сме в гората с баща ми. Намерихме някоя друга сърнелка, червенееща. Сега ще ви я покажа. Ето как изглеждат червенеещи сърнели. Тук има още. Ето. Под листата, под тревата. Сега ще ви покажа най-хубавата. Ще отрежем и ще я видим. Коя да е тя? Айде, тази. И така. Сърнела. Червенееща сърнела. Много вкусно. Приятна гъба. Сега сме май месец 2024 година. Гората е страхотна. Красавица. И така, да видим дали ще намерим още някой друга. Продължаваме да сме в същата гора. Ще ви покажа едни хубави гъбки още. Пак червенееща сърнела. Ето ги. Там има още една, ще ви покажа и нея. Тя е топчеста, не разпукнала. Да, и тук има една манинка, която ще оставим да порасне. Пак е чернеща сърнела. И така. Сега трябва да си ги обера. Най-приятно и да продължим нататък. Продължаваме да берем червенееща сърнела. Ето. Една групичка. Много красиви. И там има още една групичка. И така. Това е. Яко намерихме. И така. Излязохме от гората. Сега ще вървим по един черен път. Ето този. Само че насам. И от тук ще се прибираме. Това е какво можахме да наберем днес. Красиво, приятно, хубаво приключение в гората. И така. Прибираме се, до нови срещи и горски преживявания. Чао!